Coin Change Problem, или как да върнем ресто с най-малък брой монети, е интересна задача с елегантно решение, която използва техниката динамично програмиране. Задачата е следната. Имаме конкретна сума пари, която трябва да върнем. За по-лесно, нека да превърнем сумата до такава само в стотинки. Разполагаме с монети от всяка деноминация, т.е. имаме монети от 1, 2, 5, 10 и така нататък стотинки. Целта е да я разбием на монети, така че броят на монетите да бъде възможно най-малък. Задачата може да се реши и с Brute Force, или на български методът на грубата сила. С други думи, да пробваме всички комбинации от монети, с които можем да представим сумата и да изберем тази комбинация, която има най-малко монети. Това е валидно, но крайно неефективно решение. Друга стратегия би била да избираме най-голямата деноминация, която ни доближава най-бързо до желаната сума. Този алгоритъм се нарича greedy или на български алчен. Това не винаги е най-оптималната стратегия. Представете си, че разполагаме с монети от 1, 5, 10, 20 и 25 стотинки, а трябва да върнем 40. Алчният алгоритъм ще ни даде решение от 3 монети – 25, 10, 5. Докато оптималното би било само от 2 монети – от 2 по 20 стотинки. За щастие, задачата има Optimal Substructure или на български оптимална подструктура. Това означава, че ако разбием задачата на по-малки и намерим оптималното решение за всяка от тях, това е оптималното решение и на голямата задача. Нека дадем пример с нашата задача. Разполагаме с монети от 1, 2 и 5 стотинки. Сумата, която искаме да върнем, е 9 стотинки. Ще пробваме всяка една от монетите, като ги извадим от нашата сума. Ще получим разлика, която ще се опитаме да представим с минимален брой монети. След това ще видим коя от монетите е дала минималния брой и това е решението на задачата. Така разбиваме задачата на 3 подзадачи. Продължаваме да решаваме подзадачите по същият начин. Нека разбием подзадачата за 8 стотинки. Отново имаме 3 опции, като всяка от тях трябва да решим по-отделно и да видим коя от тях дава най-малко решение. Продължаваме с решаването на подзадачата за 7 стотинки. Отново имаме 3 опции. Продължаваме с решаването на задачата за 4 стотинки. Този път имаме само 2 опции, защото не можем да изразим 4 стотинки с монети от 5 стотинки. Продължаваме с решаването на задачата, докато стигнем до сума от 0 стотинки. Може би забелязахте, че често ни се налага да решаваме една и съща подзадача. Задачата за 7, 6, 3 и 2 стотинки се повтаря. С помощта на техниката Dynamic Programming или на български динамично програмиране ще си спестим постоянното пресмятане на една и съща сума. Динамичното програмиране е въведено от американския математик Ричард Ернест Белман през 1953 година. Ще се опитам да обясня принципа не технически на дъщеря ми, която е на 14 години. Али, колко монетки виждаш на екрана? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Добре, а сега ще добавя още една. Колко станаха? 12 е много ясно. Как успя да ги преброиш толкова бързо? Не съм ги броила. Запомних, че имаме 11 и като добавим още една, стават 12. Супер! Това е динамично програмиране. Да запомним някъде резултатът от предишната подзадача и да си спестим усилието при решаването на задачата, която я включва. Ето как ще приложим тази техника за ефективно решаване на задачата на езика Python. Ще си създадем един списък с размер с единица по-голям от сумата, която търсим. В този случай с 10 клетки за сума от 9 стотинки. Всеки един индекс в масива представлява подсума, а стойността му минималният брой монети, за да се достигне. Крайното решение на задачата ще се намира в последната клетка на списъка. Във втори списък ще пазим монетата, с която сме постигнали тази сума. Той ще ни позволи да възпроизведем редицата от монети, които са довели до минималната. Започваме с подсума 0, която не може да се изрази с монети. Започваме да пресмятаме броя на монетите за всяка една подсума, докато стигнем до сумата, която търсим. Ще пробваме с всяка от монетите, като използваме изчисленията от предишните итерации. Така лесно ще намерим с коя от трите монети достигаме до минималния брой. След това ще го запишем в масива и ще го използваме в следващите итерации или за намиране на крайното решение. В долната част на екрана можете да видите как се променят променливите при изпълнението на програмата. Постарал съм се имената на променливите да са максимално описателни, а не N, I, J, K, за максимално улеснение. Като самостоятелна работа опитайте се да отговорите на следните въпроси в коментарите към клипа. Коя е точно поредицата от монети, която дава търсената сума? Защо някои променливи или списъци са инициализирани с non, а други с безкрайност? Какво означава, когато pref amount
е равен на 0 и какво, когато е отрицателен. В описанието на клипа съм сложил бърза навигация до всяка една подсума, а може да използвате контрола на скоростта на плеера, двойна или наполовина, за да ускорите или забавите изпълнението. Всичкият код е достъпен в GitHub, като съм добавил линк в описанието.